Эх, мать. Да. Thank you.
Ей, тук викам и да паним е тая ля... лаво е тая пътека и дето и са на тая ловно рибаско, заради това беше дете себе. Излезе е там. Thank you.
нетко. Povikaš? Zavrat.
Nej, back var ju båt där. Det är tjukt det då. Ja, men asta butna till check. Male. Vad är det nu? Чего, барнили борзу? Аз не мудях да го наема на завоя долу. Много пепел е, бах малко.